водката има, аз имам друг крест. Елате те страни, бе! Да стреляте те! Излизай напред. Ръцете страни, казвам! Дай другата ръка. Ела сме. Прямо. Долу. Пусти телефона. С гръб към мен. С гръб към мен. Ръцете горе. Не мърдай. Железници. Господин Томев, ще бъдете обвинен, имате право с престъпление корупционно, тъй като сте си абсолютен престъпник. Колеги, като за всеки един престъпник, както трябва долу на земята, Къде? Става да колене. Долу на колене. Само тук ключове за това. Да, дай ми ключове да имам за...